Почувствах го, че катастрофално ще загубим изборите. Не, че вярвах на някакви статистически данни или пък да съм анализирал нещо, а това, че го усещах на по себе си. В мен се беше вмъкнало едно чувство на протест и бунтарство, породено от няколко неща през последните една-две години. Последния месец се срещах с много социалисти, с много обикновени хора от моята среда и усещах същото чувство като моето, даже и по-лошо от моето. Нещо се случваше, което ми беше трудно да го приема и да го обясня на себе си. Сега съм по-спокоен след изборите, но пък бунтарството ми е още по-силно и едва ли ще мога да го овладея, ако се създаде ситуация да се активира. Едно е ясно, че днес е важно да погледнем истината в очите, такава каквато е. Политиката на БСП се провали. Но това не е най-лошото, а по-лошото е това, че политиката на БСП напоследък се проваля няколкократно и по един и същи начин се анализираха причините, грешките и отново се повтаряха същите загуби. Каквото и да правим ние долу в партийните си организации, резултата е предрешен, остава ни само разочарованието от адския положен труд на агитации и мероприятия за спечелване на избори. Тогава ние имаме право да потърсим на някой отговорност за неадекватните политики и многото грешки в близкото минало. По-лошото е, че идеалът, който е основната мотивация, която ни крепи и мотивира от много години да вярваме в социалистическата идея, се направи опит да се унищожи и ликвидира. Всичко да беше, щях да стисне зъби и да преживея. Но това да видя в листата на БСП Вигенин няма да мога да го преживея. Станишев и Вигенин цапнаха такова мръсно петно, което сега е тумор в сърцевината на идеологията на БСП. БСП мълчи и за трагедията в Одеса. Мълчите и за откритите масови гробове в Донбас. Страх ли ви е да се разграничите от безумието на разни чехлювци и профани, които нарекоха, че Русия е враг на България? Постфактум, завуалирани полуобяснения, промъцахте от кубова срама да кажете и вие нещо. Това няма как да ви го простя. Кои сте вие? Страхливци или комерциални играчи, закичили се с власт, послушници, клекнали пред тлъстите и мазни евроатлантически играчи? Имате ли намерение скоро да се приземите при бедните и неоправданите трудещи се? Като обикалите сред градове и села, не видяхте ли народа? Не видяхте ли, че те ви нямат доверие вече? Нека кажа и моето мнение накрая и идея за начина, по който трябва да работим и да преодолеем кризата за недоверието и отново да бъде БСП представител на този страдел и измамен беден народ. И така, кризата за доверието. Не ни вярват. Нашите послания не ги приемат или изобщо не достигат до тях. Как да стигнем с посланията си до хората, за да ни разберат и повярват, че ние сме добрите и ще защитаваме интересите. Всички искаме живота да се промени, да живеем нормално и страната ни да просперира. Но нищо няма да стане по-различно, докато не бъдем готови да променим първо себе си. Понякога ми се струва, че справедливостта е по-ценна от истината, но тя е невъзможна без нея. А за да има справедливост, трябва да има истина. Има нещо сбъркано в политиката и отношението в ръководния орган на БСП. И всичко започва оттам.
за да се стигне и рефлектира до най-малките структури на партията. Живеем в век на информационните технологии. Крайно време е вече да осъзнаем, че скрито покрито трудно ще го бъде. Информативният поток ни преследва навсякъде, където и да сме и каквото и да правим, ние сме заливани с информация. Кой си мисли, че може да успее в нещо без да ползва информираност, просто жестоко се лъже. Странни неща се получават в управителния съвет на БСП. БСП в кой век живее? С какви медии разполага, след като претендира за водеща партия? Започвам от тук, защото това е един от многото важни проблеми, които дават отговор на много въпроси. На второ място, на кое е партията БСП? Чии интереси защитава и участва ли в задкулисни манипулации на политически сделки със съмнителни субекти? Това са два основни въпроси, които трябва да бъдат решени и изяснени на обществото един път за винаги. Трудно се възстановява доверието, след като един път е изгубено. Но това не означава, че трябва да се откажем и че трябва да опитаме още по-убедително и аргументирано с политиките си за социална справедливост и защита на най-бедните и безработни хора. И за да се постигне всичкото това, е нужно да има медийно разпространение до всеки дом и гражданин. Много добри неща. Така ли не се намери поне един бунтар и да ви разбуни вас, политическите бюрократи, и да събуди някаква съвест за вас? Защото излиза, че докато вие горе умните се наумувате, то ние глуповите долу ни писна да гледаме далавери и безобразията ви. Визирам каузите на Станишев. Една партия Атака намери пари и си направи телевизионен канал, и вестник си има дори, и наскоро издадоха книжка какво са направили в 42-то Народно събрание, за да го знаят хората. Значи, търсят пълна информираност. Атака има пари, а БСП няма пари да реши най-големи си проблеми. Не можехте ли, другари, да покажете какво правите добро за хората? Като не можете да го покажете, тогава какво правите? Къде отиват и за какво се харчат парите на БСП от субсидиите? Партията трябва да има собствена медии и да разпространява политиките и идеите на социализма. Точка. Това не го ли направите, никога няма да спечелим избори. Това е всъщност и отговора как да стигнем до сърцата на хората. Защото без партия, ползваща се на доверието на всичко честно на дадена класа, без партия да следи за настроението на хората и да влияе върху тях чрез медиите си, е невъзможно да се води каквато и да е борба за каквото и да е. Получете се от Бойко Борисов. Той разполага поне с 3 телевизии и с куп платени журналисти. Ако това не се направи, имам предвид двете задачи, значи умишлено не се прави, за да се работи на тъмно, задкулисно и манипулативно, с цел лично облагодетелстване. Тогава смело мога да ви дам диагноза. Власт, влияние, равно на пари. Това трябва да лекуваме. Трудно е. Ако има бунтари и истински социалисти да застанат смело и разобличават измамниците и лицемерите в партията, значи нещата ще си отидат на мястото. Защото за последните избори сме свидетели на доста некоректна и задкулисна борба в преференциалната борба за място в листата. Интересното е, че самите кандидати за народни представители се активираха и задкулисно, меко казано, заиграха с партийната етика за честност в самите избори. Заинтригувани сигурно от добрата доходност и окичване с вас, като депутати, вече са прекрачили всякакви морални принципи. Това е само един ярък пример и тревожен инцидент при нас самите, който трябва да се премахне и разобличи.
А това не са дребни неща. Едва когато излекуваме ние собствените си болешки, тогава хората ще ни повярват и ние ще отидем с чистите си послания към тях и те ще ги приемат. Защото те имат отдавна нужда от такава партия, наречена социалистическа. Мисля, че кризата, в която сме сега, ще отшуми и нещата ще се нормализират. Защото самата идея е най-човешката. Най-близко до съдбите и живота на трудовия народ. Нека си го кажем направо. Очаква ни класова борба. Борба, която никога не е спирала. Борба на бедни срещу богати. Ние носим отговорност колко време ще продължи агонията за лекуване на главата на тялото, за да се поведе истинска борба за социална справедливост и достоен човешки живот в 21 век. А борбата няма да е лека и кратка. Тя се води от векове и ще продължи докато съществува капитализъм. Аз съм един обикновен човек от вас. Човек потомствен социалист. И, както обичам често да казвам, бунтар срещу негативите в партията. Компромиси в това отношение никога не правя и много добре разбирам до къде достигнахме като народ и държава. Ако не се обединим всички трудещи се и бедни хора под знамето на БСП, значи оставяме роби на труда и на монополите в дивия капитализъм. В това географско място, наречено България.